Здравейте, днес реших да разгледаме един от Omnitrix-ите, които все още няма в колекцията си. Това е Omnitrix Touch от Ben 10 Omniverse. Ето го, както го виждате, дизайнът е доста близък до версията от сериала, но на мен лично не ми харесва чак толкова много, защото има един огромен минус и това е, че е твърде голям, както добре се вижда. По отношение на ефектите, има светлинен ефект при активиране и няколко различни звука на извънземни. Когато го натиснеш горе, след това пуска звук, който имитира трансформация. Самият Omnitrix има няколко режима, в които можеш да ги сменяш, нали, и да чуваш съответно различни звуци. От гледна точка на стойност, това не е чак толкова рядък модел според мен. Ако е използван, няма да струва кой знае колко, но ако е запазен, съм сигурен, че най-вероятно самата ще е доста голяма. Все пак това е колекционерска стойност. Това е всичко за Omnitrix. Ако искате още подобни видеа, в които да разглеждаме други Omnitrix, които със сигурност нямам, а те са доста, лайкнете видеото и напишете коментар.